Европейската агенция по лекарствата разреши употребата на ваксината срещу COVID-19 на Pfizer и BioNTech. Тази вечер предстои комисията да бъде одобрена и от ваксината да бъде одобрена от Европейската комисия. Научният комитет на Европейската агенция по лекарствата се събра днес и препоръча условно разрешение за пускането на пазара в Евросъюза на ваксината, разработена от BioNTech и Pfizer. Първи опит за измама с отрицателни PCR тестове. Как е работила схемата? Димо Стоянов, вокалът на група Пив, си отида от COVID само на 45 години. Днес Юпитер и Сатурн ще се доближат до такава степен, че от Земята ще изглеждат като една ярка звезда. Последният път, когато това се е случвало, е било преди 800 години. По света и у нас в 18 започва. Добър вечер. Европейската агенция по лекарствата разреши употребата на ваксината срещу COVID-19 на Pfizer и BioNTech. Препоръката на регулатора е ваксината да се използва за лица над 16 години. Тази вечер предстои ваксината да бъде одобрена и от Европейската комисия. Сега включваме нашия кореспондент в Брюксел, Десислава Апостолова, за повече информация. Деси, какво още казаха от агенцията по лекарствата? Добър вечер и от Брюксел. Може би да започна с малко уточнение какво означава точно условно. Европейската агенция по лекарствата издаде одобрението изключително бързо. Заявката от Pfizer и BioNTech беше депозирана на 1 декември. Обикновено един такъв процес трае месеци, дори години наред. Условно одобрение означава, че Европейската агенция по лекарствата използва принцип, според който ползите от ваксината са повече от негативните ефекти от нея. В случая това е доказано за ваксината на Pfizer и BioNTech и за това тя може да бъде вкарана в употреба с условието, че в бъдеще производителите ще продължат да дават изчерпателна оценка за въздействието на тази ваксина. Комирните ще се казва новата ваксина, това ще бъде наименованието, и около 44 000 души са участвали в изпитанието и тя ще трябва да бъде приемана в две дози през 21 дена с инжекция в ръката, поясниха още от агенцията. Те са убедени, че страничните ефекти от нея, нежеланите ефекти не са много, може да се появи зачервяване, може да се появят също така умора или болка, но при всички положения ваксината е одобрена и може да започне да се използва. Нещо важно, което днес уточниха от агенцията, е, че нямат основания да вярват, че новата ваксина няма да покрива и мутиралия вирус, новия щам, който се наблюдава във Великобритания. Чуйте какво казаха още от агенцията по лекарствата. Имам удоволствието да съм тук и да обявя, че научният комитет на Европейската агенция по лекарствата се събра днес и препоръча условно разрешение за пускането на пазара в Евросъюза на ваксината, разработена от BioNTech и Pfizer. Препоръката е, за да се избегне COVID-19 за хора над 16 годишна възраст. Това е значителна стъпка напред в борбата с пандемията. Сега се очаква и одобрението от Европейската комисия. Първоначално от Европейската комисия бяха казали, че това ще отнеме 2 дни, но веднага след одобрението на агенцията, председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен оповести днес, че това одобрение ще бъде дадено още до края на деня. Знаете, 27, 28, 29 декември бяха посочени като датите, на които ще започне вакцинирането в Европейския съюз. Благодаря ти, Деси. Очакваме твоите включвания в следващите емисии. И сега към ограниченията за пътуване от и до Великобритания. Ето държавите, които наложиха забрани. Франция забрани полетите за 48 часа. Нидерландия ги спира до 1 януари. Германия не допуска самолети от острова след полунощ в неделя. Белгия спира и влаковете. Италия блокира полетите от Великобритания до 6 януари. Сред страните, които въвеждат
въвеждат ограничения са още Австрия, Дания, Ирландия, Португалия, Швеция, Турция, България, Швейцария, Канада и Русия. Трафикът в Евротунела към Франция също е спрян. Евросъюзът обсъжда общ отговор на новата и по-заразна форма на COVID-19 във Великобритания, която доведе до транспортна блокада на острова. Премиерът Борис Джонсън свиква кризисния щаб Кобра с централна тема международния трафик и най-вече товаропотока и снабдителните вериги. Мутацията на коронавируса е засечена вече и в Дания, Италия, Нидерландия, Гибралтар и Австралия. Полетите от Великобритания забраниха поне 6 държави в Южна Америка, Саудитска Америка, Кувейт и Оман затвориха границите си напълно. Великобритания работи тясно с международните си партньори за намаляване до минимум на транспортните смущения, обяви говорител на премиера Джонсън. Той призова хората да не се презапасяват със стоки и не вижда връзка между мерките на Франция и Брекзит. От снощи за 48 часа Франция затвори врати за всички идващи от Великобритания, включително от товарните превозвачи по суша, въздух и море. Компанията Евротунел обяви, че спира достъпа до терминала Фолкстоун за железопътен превоз на камиони под Ла-Манша към Кале. Не работи фериботната връзка от Дувър. Френският президент Макрон все още има симптоми на коронавирус, но състоянието му е стабилно, обяви официален Париж. Към момента Франция не планира обща вакцинация и ще изисква отрицателен PCR тест за влизащите от Великобритания. Проведохме извънреден съвет по отбрана и взехме вече обявените решения. Забрана на всички видове транспорт от Великобритания за 48 часа, с изключение на непридружени товари, основно по въздух. Така прекъсва ключова транспортна артерия между острова и континента. Карам товари във Великобритания и не мога да се върна заради тъпия вирус. Не знам обаче дали е заради вируса. Мисля, че е заради политика. Евросъюзът търси координиран отговор на проблема отчасти, защото индивидуалният подход на всяка страна през пролета застрашава самата идея за европейско сътрудничество, отбелязва BBC. Тази сутрин мнозина бяха изненадани неприятно на летищата. Отивам в Мексико с връзка в Лондон. Тази сутрин научих, че полетът ми за британската столица е анулиран, при това не от авиокомпанията, а от информационното табло. След 25 декември и Белгия ще изисква отрицателен тест за всички влизащи над 12 години без статут на постоянно пребиваващи. Гърция удължи карантината за влизащите от острова от 3 на 7 дни. Испания от днес ще спира всички идващи от Великобритания с изключение на собствените си граждани. Новата форма на коронавируса е засечена на острова първо през септември. През ноември на нея се пада 1/4 от заразените в Лондон. До средата на този месец пропорцията вече е близо 2/3. Мутацията бързо замества други форми на вируса и е със 70% по-заразна, макар да няма данни да е по-смъртоносна. Най-вероятно обяснение за появата е пациент с отслабена имунна система, която не е успяла да се справи с заразата. В опит да бъде овладяна пандемията, нашата страна вече забрани полетите от и до острова. Последните 3 самолета от Великобритания кацнаха у нас през нощта на аерогарите в София, Пловдив и Варна. Иво Никодимов с подробностите. Последният самолет от Лондон кацна на летище София 5 минути преди 3 часа през нощта. Въобще не е добро утрото. Защо? Как защо? Прибирам се за Коледа 10 дена карантина. Простоти, глупости, лъжи, пандемии. То видях и моят полет е последния, допуснат до летище, което не мисля, че е редно по това време на празниците, но щом има хора, които така са решили, ще спазваме правилата доколкото е възможно. Освен в София, летищата във Варна и Пловдив също са приели 2 самолета от острова след полунощ, въпреки забраната. Здравният министър обясни, че това е единственото изключение. Твърдо сме решени да опазим границите на България от новия щам на коронавируса и да запазим колкото се може повече хора здрави, докато дойде ваксината, за да могат съответно те да придобият необходимия имунитет и да се справят с този вирус. Това, което знаем със сигурност за новия щам на вируса, са 2 неща. Първото е, че той се предава по-бързо от новия коронавирус, и второто е, че той се влияе от новата ваксина, която в момента започваме да правим в България на 27 декември. Предлагам министър Терезийски да ви разкаже каква е организацията, която са предприели на граничните пунктове на територията на България. Да ни кажете обаче, кое налага тези 3 полета да бъдат изключение, това, че са излетели преди полунощ българско време от територията на Великобритания, или някаква друга причина? Тук сме, за да
направим проверка как влизат всички пътници на територията на България. Изключението е именно това, че тези полети българските граждани вече бяха по летищата. Беше невъзможно да бъдат канцелирани. Трябваше да се преберат на територията на България. Така че това са единствените причини, които са ни водили до вземането на това решение. След издаването на заповедта за задължителна 10-дневна карантина на пристигащите от Великобритания у нас, с самолети от острова са пристигнали общо 667 пътници. Всички са карантинирани с изключение на 8, които не желаят да бъдат карантинирани и ще изчакат в транзитните зони полети за обратно. Това са 6 граждани на Великобритания, една българска гражданка и един гражданин на Австралия, които ще изчакат съответни полети за връщане. От полунощ са затворени и сухопътните граници за пристигащи от Великобритания. През тях ще бъдат допускани само български граждани, които са тръгнали от острова, както и такива, които са със статут на постоянно пребиваващи. Министър Терзийски, по какъв начин ще контролирате пристигащите на сухопътни граници? Очаква се всички да твърдят, че идват от различни страни. Как ще разбирате, че всъщност са тръгнали от територията на Обединеното кралство? Гранична полиция ще направи съответните проверки в информационните масиви и ще установява факти и обстоятелства относно движението на всеки един, който влиза в страната. 10-дневната карантина за пристигащите от Великобритания остава до 31 януари. Това е решено на работно съвещание при премиера. Борисов е разпоредил на външния и здравния министър да осигурят ваксини срещу COVID-19 и за страните от Западните Балкани, след като бъдат осигурени количествата, необходими за българските граждани. Няма бедстващи българи в Великобритания, докладва външният министър. Имаме сигнал за 4 ученици, които са отишли там, за да могат да се регистрират преди 1 януари следващата година. Добре, посолството, нали? Така че посолството е на разположение. Готови сме, има организация да поемем, връзка сме с тях. Премиерът поиска стриктен контрол за пристигащите от Великобритания по суша и въздух. Може някои от българите, които идват, да се сърдят за карантината, да им е тежко, но те идват от Лондон, където е забранено движение. Така че ние само ги молиме да не заразат, ако, не дай Боже, някой е преносител на вируса, да си останат 10 дни под карантина. Борисов обясни, ако се окаже, че щамът в Великобритания не е това, за което се говори, мерките въведени вчера ще отпаднат преди 31 януари. Това означава, че се ограничава пристигащите полети от Великобритания и Северна Ирландия, а не заминаващите от български летища натам. Не се ограничават карго полети, не се ограничават хуманитарни полети, не се ограничават медицински полети. По сухопътните граници действат правилата за зелените коридори. РЗИ и гранична полиция ще организират пропускането на камионите, обясни Желясков. Полицейски патрули довеждат, стоварват, връщат се или минават транзитно, заминават. Не трябва да има опашки от тирове. Български камиони не могат да напуснат Обединеното кралство, защото Франция е затворила и сухопътните граници, обясни транспортния министър. Желясков е поискал от френския си колега да осигури транзитно преминаване за българските камиони. Първи опит за измама с отрицателни PCR тестове предотврати на Дунав мост смесен българо-румънски екип на гранична полиция. В схемата е въвлечен пулмолог от Русе, без да има представа, че е подправен подписа му. Фалшивите документи са се търгували за 60 евро. Всичко за измамата сега от Даниела Димитрова. Дързък и изобретателен 34-годишен фалшификатор от Русе се възползва от COVID-ситуацията и издава неверни документи за задължителните отрицателни PCR тестове за пътуване в чужбина. Той копира бланката от сайта на тази лаборатория и без да е наясно с изискванията я попълва. Схемата обаче се разплита, когато семейство от Разград се опитва да премине Дунав мост с фалшивите PCR тестове. Те били разписани от пулмолог, а не от директора на лаборатория. А самия лекар разбира, че името му е замесено в измамата от разследващите полицаи. Задържаното семейство по-късно признава, че се е здобило с неверните документи срещу 60 евро на човек и разкрива фалшификатора. Думът му е претърсен и взета е компютърна техника. След този случай граничните полицаи стават още по-бдителни и само днес са разкрили нови 3 опита за преминаване на Дунав мост с фалшиви PCR тестове.
При влизане в Румъния семейството от Разград не представило задължителните документи за отрицателни PCR тестове и било върнато от граничните полицаи. След около час обаче те се появили отново на Дунав мост с вече готови сертификати. Това усъмнило служителите, за да е по-прецизна проверката на документите, потърсили съдействие от здравната лаборатория в Русе. Оказало се, че всичко на хартията е фалшиво. Лабораторният номер е фалшив. Начина, по който е изписано името на пациента, е фалшив. Няма как да го изпишем един път с български букви и втори път под него на латиница. Просто тази нашата програма това не го позволява. Това е в изследването. А в самия сертификат, той е прекопиран изцяло от нашия сайт, баркода, който ние поставяме тук на място, който в случая е просто пресниман. В документа бил подправен и подписът на пулмолог от Русе, който всъщност няма нищо общо с изследванията, които се правят в лабораторията. Подпис има, обаче подписа не е на наш лекар. Те са копирали и печата. Нейният печат личен не стои на нашите изследвания. Разследването продължава под ръководството на районната прокуратура. За съставяне на документ с невярно съдържание закона предвижда до 3 години затвор. Днес са задържани още 3 мъже с фалшиви документи за COVID-19. Оказало се, че в лабораторията изобщо не съществуват тестове с тези номера. Димо Стоянов, вокалът на група Пив, си отиде от COVID. След акция за даряване на плазма преди 2 седмици, състоянието му беше стабилизирано, но не успя да пребори болестта. Отиде си само на 45 години. Приказка, а някой кара колело, пътуване, невидимо дете, вали с Димо от Пив. Музиката и сцената винаги са го обичали и той никога не ги изоставя. Казва, на сцената се чувствам като у дома си, това е моята професия, това съм учил, да бъда ощастливител. И успя с всички песни, които преживява като лична изповед и принципа да не се взимаш на сериозно. Безличен и човечен искаш да си, пак единствен си оставаш. През 1992 заедно с Иван Велков събират група, която по-късно ще се превърне в емблематичната Пив. През 2000-та издават дебютния си албум с хитове, които ще припяват малки и големи. А концертите им винаги се превръщат в истински спектакли. Кой ражда се пак с зората, кой прибира сутрин звездите? Димо не забравя и другата си страст и актьорско образование и подарява на почитателите си моноспектакъла «Кой прибира сутрин звездите», създаден по текст на песен. Пише музика за театрални спектакли. В края на ноември обяви, че още малко остава до завършването на албума «Пип 6». 10 песни, 10 магични места. С Богом, Димо! Аплодисменти и поклон! Защо боли? В памет на Димо тази вечер от 23.30 БНТ1 ще повтори предаването БГ версия с концерт на група Пив. Още теми в посвета и у нас са бронираните машини за сухопътните войски. Третият голям проект за модернизация на армията най-вероятно ще се правят в завода ТРМ в Търговище. Това стана ясно от думите на министъра на отбраната Каракачанов, който беше в завода заедно с премиера Борисов. Премиерът видя някои модернизирани танкове Т-72. Миналата седмица именно държавният завод подписа договор с Министерството на отбраната за модернизация на 44 танка Т-72. За над 78 милиона лева. Премиерът напомни, че тази година е подписан и договор за покупка на 2 модулни патрулни кораба за военноморските сили и нови изтребители за авиацията. Нови бронирани машини, а те вече ги отремонтираме. Това са добри танкове, които са съвременни. Идеята е, че по един час да обясняваш какво сме направили последните 3 години, да говорим и последната за българската армия. Завършваме проекта с осигурени пари, много уръжени 50 милиона. Миналия вторник, миналата от сряда. От данъкоплатците, но миналата сряда е гласуване на Министерски съвет. Договора вече подписан. Подписане с ТРМ Търговище и започва да се работи.
Юпитер и Сатурн са най-близо една до друга от 800 години насам. Явлението се вижда най-добре днес в най-дългата нощ в годината, 21 декември. Астрономите изчисляват, че следващото подобно сближаване ще е през 2080 година. Планетите се сближават до толкова, че на небето изглеждат като една голяма светеща звезда. Космическото събитие е видимо навсякъде по Земята, като в Европа се вижда най-добре. Ефектното сближаване на Юпитер и Сатурн няма научна стойност, но пък е много красиво. Затова представлява интерес за всеки астроном, който разполага с телескоп и ясна гледка към небето. Защото тогава те ще могат да се забележат в рамките на зрителното поле на телескопа. И всъщност вие ще можете да гледате едновременно и пръстените на Сатурн, и спътниците на Юпитер, примерно. Което наистина вече е доста рядко нещо. Всъщност в момента разстоянието между тях, видимото разстояние между тях е около 4 пъти по-малко, отколкото видимия диаметър на Луната. Навсякъде питат това как ще ни повлияе на живота, как ще повлияе на съдбата, дали няма да ни боли глава от това, че са се съединили Юпитер и Сатурн. Не, разбира се, по никакъв начин. Както си ми се сещате, те само изглеждат да са толкова близко една до друга на небето. Истината е, че двете планети са на стотици милиони километри една от друга. И по никакъв начин това, че са застанали на една права линия с Земята, защото това де-факто се случва, няма да даде някакво отражение върху нашия живот. В миналото хората са си обяснявали повечето редки явления с мистични сили, извънземни и други ненаучни теории. Най-вероятно, именно заради сливането на планети е измислена чудната коледна витлеемска звезда, под която се е родил Исус. В 1623 година, по времето на Галилей и Кеплер, двете планети Юпитер и Сатурн отново се събират, дори са били малко по-близко, отколкото са сега, според симулация, която правим с модерен софтуер. И се предполага, че тогава са предположили астрономите в 17 век, че може би става дума за такова явление, което било изтълкувано като Витлеемска звезда. Има обаче още няколко възможности, като да кажем съединение или това е пак видимо сближаване на Венера и Юпитер. Венера и Юпитер се сближават най-често, на около 2 години и са най-ярки. На 13 юли пък предстои сближаване на Марс и Венера. Уникалното астрономическо явление ще можете да наблюдавате и на нашия сайт bntnews.bg. А вие останете с Поли Златарева и предаването още от деня. От мен приятна вечер!